Така. Влизам пак Battlefield 4-ката. Ще направим една игра цяла без редакция. Така, основно игра Gun Game. Тук е фул, тук е фул. И давай. Да видим това. Той всъщност трябваше да завърта един рунд. И вече на втория наново да почнем целия рунд, защото сега ще се включа някъде по средата на майната си. По-скоро това ще ми е уормъпа. Да позагрея малко. Само да не прегрея. А, началото сме. Постна работа още. Тук има някой. Гърми. Аз го гръмнаха. Оп, зареждай. Свършиха патроните, брат. Без да оцела никой. Оп, пак. Kill assistance. Добре, 75. То скрито кучето. Убил го. Не се крити тука. Добре. ще дойда. Понеже малко там, кога си идвам. Обаче идват да нападат и отсам. Е, за малко. Там загрял още и... Става работа. Идват. Не се кри тук кучко. Под мишка. Къде бе? Това мина пред погледа, ще я знам, жах да го видя. Мога някой да го пуцна. Студ, братче, давай навътре, тук е студено. Е, това не се е гръмно още. Да, някаква така оръжие. Добре. Това го усетих и го взех. Хилни малко, че нямам кръв, бе, дева. Нашия е в другата посока са. Бразия го, лошо. Пистолет лошо. Ау, фак, шет, добре. Добре, не можа да ма бодне с нощчето. Чекиката не можа да ма бодне. Контратакува го на време. Бехме фейс от фейс, да го видях какво ще прави. Обаче... Бега. Не бе. Де бе, тоа ще имам пиштов. Не мога цела никой. Его. До главата му стреля ми нищо. Kill assist.
50. Да. Да не говорим, че около далече жив съм умрял. Ай, че мога дръпнах на заре с този пистолет, бе, да е, бе. Давай да го минавам и да... Къде бях ти? Къде бях ти всичките? О, фак! Ей, браво, взех един сигал. Знаеш, какво лежиш тук, бе, курво? Лошо, някъде зад за мен беше. Лошо, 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 лошо. Малко ги издебнах двамата. Ама ще ме го върнат. Откъде бе, откъде бе да е? Е! На косъмче! Давай, давай, 10 лева, аз къде съм още на 5? Давай! Още съм студени, колко очите не съм заграл и не става, не се получава. Давай, скачай. А, това нашите. Добре. На автоматично оръжие тук ще са. Тук ще са, ама... ама порната. Виж как говори с мен това. Как стана тази работа? Добре, че я тъпта не можа моя цели. Ще го пусне ли трети път вече до мен, а? Ми зареждах, бе, да еба! Ай, убийте го някой да ми даде kill assist и убийство, че. На една плюнка го оставих, на 9 кръв. Убиха го, ама нищо не. Не съм го оставал аз явно. Пучко, не се криди тука, идвам. Давай, давай, зареждай, че идват и те. Опа, то лазера му го видях. Аре, не умря ли някой от варела гръм стана? Ехе, издебнаха ма. Няма подкрепа, бекъп нема. Аре, мен даун. Много са в другия край, сега тук по голото ли да бягам? Получи тоя, ако си направил кушия тук да дойда да го порна. Тук е боя. Обърка с посоката мен. Давай, нашите дойдеха. Чакай, откъде е?
Давай, давай, идвам. Ех. Трябваше да не бързам, ама... Не мога да тра. Видя ли някой, трябва да го пуцам отдалече, отблизо, няма значение, бой. Влизам на меле. Ха. Тук някакви курви колат горе. Един го взех много как сметлийската. Ай, покажи се де, адка! Да видиш как да взема. Тука не е гръмна още. Гръмна. Добре, от тук нападат. Им го взех, добре. Дай next. Бега, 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 Криса! Лошо. Ехехе. Един не мога да отсела да еба. Ехехехехе, пурнаха ма. Давай, пускай ме да... Те го вада и да ги почвам. Айде, ти се забрави, че трябва да пускаш май. Татко стреляна от коси по 3. Аз предпочитам семиавтоматик или автоматично. Лошо, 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 лошо. Тук идват май. Не. Ех! Защо малко не мина така отстрани? И по средата. Еба, мама, мама, еба. Ей го сега. Тук ще ми изгледат трима и аз ги почвам. Купвам. Без да се замислям. Грам не съм да се замислял. Къде бе? Много видях, че е там от зарева. Бягайте, кръчета, премладите момчета. Добре. Няма никой тук. Fuck you! Томас дебна много лошо. И това му беше последния левел. Право ме го мушна. Както и да е. Това видео ще стане малко по-дългичко. Защото това ще го пишем за гравка. И ще влезнем да отиграем другия рунд. От до. Нищо чудно да е същия резила, ама ще видим. Давим кафе резила. Е, 23 на 13 е бомба съм, какво?
23 на 13 е добро. Бях по средата някъде 5-6 място. Come on, let's just stay. Na-na-na-na-na-na. Сега ако не сме пак на същата карта, ще е много добре, ама тоя сервер ма е само на тази карта. А, сейчо в Шанхай. Не е само на тази карта, добре. Минихме малко. Рейди съм от всякъде, давай. Буст имам ли? 100% още 2 минути. Добре. Ако не забравя, ще го пусна наново. Там само аз тук. Давай, давай. Run, F. А, никой не е дошъл още от тук, не? Ехе, майка му ще еба. Я покъде ги познаваме? Бягай на там си. Е как? Ааа, кажи честно. Давай, че кръстоса нога, сега ще ми правят. Че са горе, оня. Хуй, хуй. Ай, покажи се. Добре. О, как взех двама без да искам. Чакай, чакай, виждам те, стой там. Ехе, ми. Сори, майко. Малко поведох. Ама то ще за кратко. Добре, това го взех. И това го взех без да искам. Малко ми звъни телефона в момента, положението е на живот и смърт. Виж колко съм зле с тоя пиштов. Не мога грам да го нацела. Я му го бях наврял в лицето. Зарежда, зарежда, че ще ма порат тук като... Опа, добре, че го издебнах това. Оп, то от нашите. Давай, давай, хилове малко, че няма грам кръв. Отзад. Къде бе? Е, добре, че го оцелих. Тя опълнител. Е, то на много кръв бе, аз не можах да го лизна дальше. Само така леко, дори куршума да беше близо до него, от самия вятър решиш да пукне така на едно кръв.
Лошо. Добре. Толкова взех, бягай! Оп! Къде се заклещих тук, бе, дева? Добре. Добре. И то го взех добре, тук отзад ма идват, а? Охо-хо-хо-хо, добре, че смених оръжието. Всъщност не е добре, но получи се добре. Важното е, че съм жив и здрав. Помпа пенис. То взеха ли го, не взеха ли го, за малко това да ма вземе. Добре. Так, още двама бегалци. Помпата. Май здебнат. Не видях там, ама не можах да взема. Обаче го взех. Ма само на 40%. Трябва да зареда малко кръвчица. Идват. Тук се идват. Малко си кемпвам тука. Това го видях, обаче не можах да го доспасна въобще. Очудващо добре се справям тук малко. Загрявката ми беше много нужна. Верно малко кампвам. Защото не съм тук в това поле. Тя карта не е кой знае колко голяма. Оп, стой.
на цял си камп тук. То заредай, айде, адиос. С богом, адиос, мили, с богом, адиос. Айде, джао тука, пускам някакъв вод за някой си. Лансинг дам. Бяхме надеяна, нямай. Бягай, бягай! Дира ма целиш тук. Добре, че го оцелих. Супер. Оп, откъде бе? Много хубаво пуска в гръб. Ай сега идвам, пичу. Не знам дали си още тук, ама аз идвам от сам. Няма никой от сам. Горе са кучките. То опука ли ги? Да, аз да налазвам това от тука. Добре, това го издебнах. Лошо, снайпер. Найди нам персент ли? Аз кашунирвам някъде с този снайпер, защото... Иначе не мога хвана никой. Лошо. Лошо. От снайперата на шибане пиштов. Хе-хе, лош ти вода, бай мамо. Значи, игъла е кофти пиштов, обаче ей тоя. Тоя вече трябва да съм му го наврял хубаво в задника, тога да започна да гърма, за да мога да го оцеля. Не да го убия, да го оцеля. Е, как така го оцелих толкова далече, направо не мога повярвам. Чак, чак, чакай, цис! Аааа, бай хуй! Не е хубаво така да ма стреляш, докато зареждам, бе. Обаче аз ако те стрелям, не ми пука дали зареждаш. Защото работата на живот е смърт. Ти да се каже. Тук е два от нашите трупове. Идвам, идвам, идвам. Ааа, те са тръпнали. То сега убили го някой, не убили го. Ей, убих някой с този пиштов, браво!
Верно, много близко, ама той иначе па няма как да стане. Тук е някой пут с помпата и аз му отивам на тип сила, май. Охо, идвам му изотзад, зе. Браво на мене. Това поне е автоматик. О, фак! Това е много лошо, върна ма на шибане пиштов. Шибане педал ма заколи и ма върна на гадния шибан пиштов един левел назад. Уника. Така уникално ще го тропна, че... Ей, то дойде и скочи над мене, майка му да еба, минама, ме. Дойде и никакъв го нямаш, всичките бяха назад с сумати левели. Ко става тука, бе? Ай, не можах да го колна, поне той не има колна. Давай, пускай, бе. Пускай ще ме ба майката, виж. Ай, то 16-17 лева, айде. Ще ми тегли един нож. Топ, то наша, не мога ми го тегли на мене. Как така? Къде стана тази работа? Чака малко. Та помпа ще я мушна в допенцето. Айде, уби го, бе! Давай, давай! Дръпнах, дръпнах, дръпнах! Давай да ги декова една нощ, че... Под на една чекика отзади да се изчезва. Аре, бе, ти забрави, че ма пускаш ли, бе? Той е тоя въздушен пистолет, мама му деба, не мога да оцелиш никой. Как чака, няма цели. Много станах ти тук. О, бачки, копак скочил над мене, бе. Чакай малко, бе, бай хуй. Това на ножка вече. Бай му майката. Давай, изложих се, бе. Държах фронта до 9 и сега то взе, че му мина. Майно, за кво ми го взе тъмън, щях да го порна с ножката? Та питаш ли как се пори някой с нож? Как да го намеря, че да го порна на нож? Трябва да го издебна от някъде. Аз не мога да изгледа face to face, да го издебна. Ех! Точно щях да го кола, майка му е това. Айде. Good game, ама колко толкова. И буста ми свърши, аз така се вляках в играта, че... Оу, левел, браво. Battle pack. Супер, дай нататък. Айде, пичуй. Спирам за сега.